Окапа ми косата! VIP Козметика решиха моят проблем. Изпробвала съм какво ли не, за да имам красива и здрава коса, която не пада при ресане. Великолепен комплект от 7 продукта ме избави от косопада и заздрави косата ми. Конски шампуан, масажна четка, конски балсам, 2 вида маска за коса, 12 броя италиански ампули, кристали за коса. Имаме конски шампуан, подходящ за всички типове коса, с бърз удължаващ ефект и страхотен аромат. Подхранва перфектно скалпа, придава на косата здрав и бляскав вид. Силиконова четка, с която втриваме шампуана и спомагаме за кръвообращението на скалпа и корените. Изплаквам и продължавам с конски балсам. Специална формула с древна конска опашка, подхранва, придава мекота и блясък на косата. Нанасям и изчаквам 2-3 минути, след което изплаквам. Следва маска за коса. Имам избор от 2 вида – авокадо и алоe вера или с кокосово мляко. Аз се спирам на хидратиращата маска с кокосово мляко. Нанасям по цялата дължина на косата и изчаквам няколко минутки. Преминавам към страхотните италиански ампули, които имат удължаващ ефект. Нанасям на влажна коса обилно в корена по целия скалп и масажирам. Завършвам с течни кератинови кристали с невероятен аромат, пръсквам по дължините и се любовам на прекрасната си коса благодарение на VIP Козметика. Подарете на вашата коса красотата, която заслужава с продуктите на VIP Козметика. Продуктите в линк към описанието.